на Държавната художествена галерия се откри 17-та обща художествена изложба на Съюза на художниците в България. Председателят на Съюза господин Райко Алексиев произнася слово преди откриването. Министърът на народното просвещение господин професор Йоцов открива изложбата. Преди всичко трябва да се изтъкне, че тази обща художествена изложба е посветена на паметта на покойния цар-обединител, проникновен ценител и покровител на изкуствата и науката. Нашият художник е изразил чувството си за преходното и вечното в света, свързани с религиозното чувство към Бога. В изложбата участва със свои картини и нейно царско височество княгиня Евдокия. Общата художествена изложба показва най-хубавите образци на българската живопис и скулптура. Представени са около 300 художници с повече от 600 художествени произведения. Тази изложба ще се излъчи носителя на съюзната награда, учредена в памет на покойния цар-обединител, най-голямата награда за живопис и скулптура у нас. Българското изобразително изкуство дава вече съвършени образци, с които могат да се гордеят и западните народи. Българският художник, наред с всички творци на духовни ценности у нас, продължава да работи неуморно и резултатно. Тия хубави картини и скулптурни работи показват това. Още от малки децата на героична Япония се приучват към военно изкуство. Техните игри на войници са истински военни упражнения, в които взимат участие всички модерни оръжия. Още като дете, младият японец свиква към безстрашие и военна ловкост, така необходими за бъдещия защитник на отечеството. Детската игра се е превърнала в истинско сражение. Тази игра създава героични сърца и самоотвержени души, готови да сложат живота си за императора и родината. Играчките са от дърво, но изработката им наподобява напълно картечници, терени мрежи, блиндирани коли и бойни самолети. Играта е към своя край, но не е загубила нищо от своят устрем и себеотрицание. Така бъдещият японски войник още от малък се приучва да се бие, да се жертва и да побеждава. В Държавната печатница София стана освещаването на възпоменателната плоча на загиналите във войните работници и служащи при печатницата. Директорът на Държавната печатница произнася слово за подвига и жертвата на скромните работници-печатари пред олтара на родината. На освещаването присъстват представители на регентите, на войската, близките на загиналите, персоналът при Държавната печатница и много граждани. Представител на щаба на войската открива паметната плоча, върху която са златни букви, са издълбани имената на загиналите герои.
Представители на войската и на някои родолюбиви организации полагат венци пред това ново светилище на героичния български дух. В София стана откриване на Унгарския научен институт при Софийския университет. На откриването произнася слово министърът на народното просвещение господин професор Йосов. Откриването на Български научен институт в Будапеща и Унгарски научен институт в София е израз на добра воля за културно сътрудничество не само между България и Унгария, но и между всички народи в Европа, над които простира ръка една обща съдба. На откриването присъства и унгарския пълномощен министър господин доктор Арноти, който също произнася вдъхновено слово. Убеден съм, че това огнище на унгарознание ще намери подкрепа във всички културни среди тук, така както огнището по българознание се радва в Будапеща. Производството в Чимфелдфебел на трети обединен випуск от школата за запасни офицери стана от военния министър господин генерал Русе. Военният министър прави преглед на строените школници. Бъдете готови да изпълните ясния, чистия и неоспорим завет на великия покойник цар-обединител, да бъдат запазени непокътнати свещенните граници на Обединена България. Първенецът на школата с пламенно слово изразява готовността на възпитаниците да служат верно на цар и родина. Раздаване на дипломите. Първите по успех школници получават и награди. Най-младите началници в българската войска минават своя последен церемониален марш като школници пред военния министър и своите висши началници и командири. В София се извърши опелото на летците капитан Списаревски и поручик Кюмурджиев, загинали геройски във въздушен бой за родината. Пред управлението на въздушните войски, кратка молитва преди потеглянето за вечното жилище. Подвигът на двамата български летци, капитан Списаревски и поручик Кюмурджиев, наред с подвизите на поручик Дисов и майор Павлов, ще свети като ярка звезда на българското небе, за което те дадоха своя млад живот. Българските летци са достойни синове и внуци на уния, които създадоха епопеята на Шипка и Шейново, на Тутракан и Дойран, на Каймак Чалан и Червената стена.